Здравейте на всички! Аз съм Антуан и днеска сте в пореден епизод на поредицата Игрите на страха. Но днеска няма да звъниме, няма да гледаме прокалнати неща, а ще викаме духове. Какви духове ще викаме? Ще викаме кървавата Мери. Между другото, нямаше ми достатъчно дълго време, може би към 10 дена, може би 12 дена, не съм гледал кога беше последното видео, но това е защото аз изнесох, ето виждате, че съм в друга обстановка, вече плащам наем, мога да си го позволя. Да, но едновременно си чаках и стативите от Темо. Тоест вече имам осветление и статив, който да ме снима е така, някакви такива простоти и затова нямаше достатъчно дълго време клипове. Но нека да се върнем към Кръвата Мери. Какво е Кръвата Мери? Това е една градска легенда, която гласи, че ако извикате Кръвата Мери, ще ви обладае, ще ви накара да умрете и някакви тем подобни. Но как да извикате Кръвата Мери? Кръвата Мери трябва да извикате в напълно тъмно помещение и единствен източник на светлината трябва да бъде вашата свещ. И трябва да бъдете пред огледало. И след 12 часа трябва да бъде задължително. Защото тогава идват духовете. Действително, кога идват духовете, им Бог знае. Така, ритуала е просто да гледате в огледалото, докато я държите свеща и викате Кръвата Мери 3 пъти. А колко време трябва да седите пред огледалото, не знам. Просто явно докато дойде. А как да разберете, че е дошла? Значи на огледалото трябва да има... Кръвата Мери трябва да отдраска огледалото с кръв или да си покаже нейната физиономия пред вас. В най-лошия случай мога да ви накара да се обесите. В най-добрия случай ще видите дръскотинка, в най-средния случай може да се окаже зад вас, но зад вас в огледалото, така се каже, в отражението на огледалото ще се окаже зад вас. Но има правила, които ние правила ще ги нарушиме в този епизод. За да се приключи целият ритуал, трябва да се изгаси свеща, но не трябва да се поглежда за тебе. Защото ако се погледне, Кръвата Мери просто ще ви отвлече в огледалото и завинаги ще останете в огледалното измерение, братко. По принцип, огледалата имат много интересни мистики и не на празно, като някой умрял в дома, всички огледала се затварят, се покриват с някаква плат. Т.е. трябва огледалото да бъде покрито, защото се гласи, че самият дух може да излезе от самото огледало и да почне да обитава по целият апартамент. Така се получава до полтергайсовете. Да, но в момента е 10:47. Така че имаме цели час и 13 минути, докато почнем да записваме самия ритуал в банята. И единствен източник ще ни бъде самата свещ. Ето имаме ароматизиран свещ на ванилия, братко. Ето е бруталка, просто. Другото забравих да ви кажа, преди да почнем ритуалите, аз съм си отворил моя монстър. Но днеска ще пиеме монстър и ще викаме монстъри. Да. Да започваме. Така, братлета, между другото не знам колко добре ще се чувам и тем подобни, защото сме в банята, има и ехо и тем подобни. И да, в момента часът е 12:05, някакви такива простоти. И няма да ви лъжа, действително това е страшно. Аз лично се страхувам това да го направя в момента, но ще го направя за експеримента, братлета. Така, значи това тук ще бъде моето прекрасно огледало. Така, значи следваме, палим свеща. Ето е свеща. И
Гасиме лампата. Така. О, shit! О, май гад! Между другото, аз не се виждам изобщо по никакъв начин. Я чакайте малко да... Трябва да увеличим експозицията на камерата. Така. Така. Може би ще стане. Или просто свеща. Трябва да... Така, значи трябва да увеличим експозицията в определено на 100. Така. Или да направим един тон други неща. Добре. Увеличих всички настройки на камерата. Сега е много шумно, да ви кажа честно. И нека да започваме. Аз съм настръхнал много и започваме. Така. Кръвата мери. Кръвата мери. Кръвата мери. Така, по принцип, сега трябваше да се случи нещо, но не се случва. О, е! Мога да ви кажа, че е действително много страшно. Наистина, насирам се сега в момента, колкото и да не вярвам в това, но се насирам, защото не знам колко трябва да се седи тук. И сега гледам само в отражението на камерата, че горе-долу се виждам между другото. Да, което е добре, да ви кажа честно. Аз сега в момента дишам, затова се мести самата светлина на това. Не знам действително колко време трябва да съда, ще съда към 10 минути там някъде. Може би да... Защото по принцип 5 часа трябваше вече да се случат нещата. Така. Значи целта трябва да се съвзираш в самото отражение, т.е. в себе си трябва да се гледаш в себе си, т.е. очи в очи буквално, някакво такова. И в някакъв момент трябва да се появи. Да, за щастие имам само едно огледало в апартамента, така че точката няма как да се обърка. Да, същата се. Има някакви звуци, между другото, чуват се някакви звуци, но това, понеже съм в блок и съвсем нормално се чуват някакви такива звуци. Някой да си изпусне някаква простоти и така нататък. Сега бате капна нещо и съм насрах направо. Може да не вярвам, че съществува, но Бог знае, може да стане. Реално, колкото повече се съвзирам, толкова повече си губа своето отражение и вече виждам други неща. Тоест вече не се виждам себе си, а виждам бата някакъв дедак, но не и себе си, казвам честно. Между другото, не знам дали съм в фокус. Трябваше да си взема телефона да виждам дали съм в фокус, но би трябвало съм в фокус. Ако не съм в фокус, това всичкото трябва да снимам наново. Макар че, като го снимам наново, то ще се губи вече целият смисъл на експеримента. Защото вече знам какво ще се случи. Само един път сме викали
самия дух. И то като бяхме малки, с компания, и ние почнахме тогава и мой приятел. Братлето го насрахме бая. Да, значи, по принцип мога да си говоря, но целта е просто да се събзирам в отражението си, колкото е възможно повече. И в даден случай ще я видя нея. Мале, шех си, мале. Шех си сгъса светлината, братко. Добре, мога ви кажа съвсем спокойно, че това си е наистина много страшен експеримент. Тоест, самия мозък дорисува нещата, които не ги вижда. Тоест, това е равна цялата игра, че мозъка почва да рисува някакви неща. И това е страшното, защото той реално не вижда себе си, а да рисува това, което е недостатъчно, което не достига, така се каже. Но мога да кажа съвсем спокойно, че такива неща не съществуват, браточки. Чакайте, че тук така всичко намалиме. Така. Мога да кажа съвсем спокойно, че такива неща не съществуват. Седяхме достатъчно дълго време тук на огледалото. По принцип нещата се случат за минути, а не седиме към 15 минути вече някакви такива пустоти. Извинявам се. Седиме към 15 минути вече и мога съвсем спокойно да ви кажа, че това не е истина. Това е батко. Това е просто тъпа градска легенда за ние да се страхуваме някакви такива пустоти. Да. И така, братлета, това беше видеото. Тук що видях записа, камерата изобщо не е била в фокус. Ама това е нормално, защото все пак камерата тя не знае на какво се фокусира, стаята е достатъчно тъмна. Самия обектив е доста несветочувствителен. Да, просто ще чувате аудиото най-вероятно, но ще виждате и някаква картинка. Някой не съм го гледал целия запис, може би някакъв даден момент е бил в фокус, може би, не знам. Така, какво е действително кръвата Мери? Действително кръвата Мери не съществува. А защо виждаме други силуети в нашето отражение, като гледаме през свещ? Защото ние сме свикнали да си гледаме нашето отражение от светлината отгоре. Тоест, както сега осветлението ми отгоре, както и лампата ни отгоре, както и слънцето ни отражава отгоре. Но в този даден момент имаме една нестабилна светлина, която ни свети само отдолу, което означава, че мозъка автоматически почва да си измисля някакви силуети и тем подобни. Тоест, напълно възможно да не виждате себе си. Както аз самия не виждах себе си, а виждах съвсем различни силуети. Аз лично виждах някакъв много грозен старец. Да, реално това е кръвата Мери. Както всякакъв друг вид подобен дух, който е пред огледалото със свещи тем подобни. Вие просто виждате своето отражение по друг начин. Ако бяхте момиче и го правите това и сте с дълга коса, да, напълно е възможно вие да видите нещо вече подобно. Защото тук играе и самото самовнушение. Тоест, вие си самовнушавате, че сега ще извикате кръвата Мери. Вие не знаете как изглежда кръвата Мери. Както нямаме и снимки в интернет как изглежда кръвата Мери. И вече оттам нататък вие си самовнушавате, че това е съществува и ви е страх. И мозъка вече почва да си нарисува някакви собствени картинки. Възможно даже да не е човек. Възможно да е някакво чудовище, което го прави автоматично кръвата Мери. Да, даже има един такъв експеримент, че вие може да видите своето минало аз през огледалото
по същия начин. Просто трябва да се съвзирате достатъчно дълго време в огледалото и ще видите вашето минало вие или аз. Някакви такива неща. Да, това беше всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало клипчето и в бъдеще дано да има други такива клипчета. Но това действително си е много страшно. Адреналина ме биеше много яко първоначалните 2-3 минути, докато не му свикнах и си казах, това трябва да не съществува действително и не се успокоих. Да, беше си страшничко, защото сте все пак в тъмна стая, аз съм сам в целия апартамент и си беше много страшно, да ви кажа честно. Но, както виждате, щом го виждате това видео, значи аз съм жив и здрав. Да, така че ще се видим, когато се видим. Чао!